news. Казвам се Диди Сафирова и съм заместник управител на компания за международни конгреси CIC. Ние сме професионален конгресен организатор за България и работим в сферата на ивент менеджмента. Тук в офиса управляваме основните големи събития в България. Имаме нужда от много и различни специалисти, каквито работят при нас. Една от тези длъжности е графичният дизайнер. Тази длъжност е изключително отговорна, защото този човек отговаря за визията и представянето на събитието. Нещо, което е запомнящо се и всички гости на събитието отнасят този спомен след събитието. Решихме да възложим тази длъжност на Снежи. Ние много я харесваме, мисля, че взаимно си допаднахме. Тя е много креативна, много експедитивна и много бързо разбира какви са нуждите на събитието, за да успее да ги реализира. Нямаме никакво затруднение в общуването си с нея, защото тя чете по устните, самата тя говори, така че взаимно се разбираме.